Господин Боянов, без победител в морското дерби, коментара ви за матча? Не, получи се много здрав матч, имаше много здрави единоборства. Мисля, че за зрителите беше интересно, понеже имаше много положения пред двете врати. Пак ще го гледам матча, но смятам, че не имахме по-чисти голови положения и много съжалявам, че не успяхме да победим. А какво не достигна да победите и по-конкретно да задържите аванса, който имахте през първото полувреме? Ми, може би в този матч не ни достигна късмета, защото виждате, имахме чисти голови ситуации, където много малко ни достигна да отбележим гол. С оглед на развоя на двубоя, за вас по-скоро загуба на две точки или спечелена една? Не, според мен е загуба на две точки. По начина, по който играхме, по поведението на футболистите, раздадоха се момчетата до край и съжалявам, че не спечелихме три точки. Да разбираме ли, че от резултата няма как да сте доволен от играта на вашия отбор сте? Точно така. От играта, от поведението на отбора съм доволен, но от резултата не само, че не съм доволен, ами съм бесен дори.